And I just want to stress on, for us, it is very important, I'd say for us and for Bulgaria, to find a solution that will enable the plant a sustainable operation in the future. Because, this plant is absolutely essential for security of supply of energy in Bulgaria, and we'll show it in a few minutes in our press conference. But, I just want to stress again that it is very important to find a solution that will enable us to continue operating the plant so that we can still contribute to security of supply. And there are numerous examples in the past where our plant was actually absolutely essential in keeping the lights on in Bulgaria, for example, in January 17. ЕЙ Гълъбово е един от основните фактори за гарантиране на стабилността на доставките на снабдяването с електроенергия в България и затова аз се надявам в рамките на този преговорен процес с българското правителство ние да постигнем условия, които да позволят едно устойчиво развитие на централата, която да продължи да работи по начина, по който работила до момента, осигурявайки стабилността на системата. Важността на ЕЙ Гълъбово беше доказана многократно. Централата е фактор, който позволява снабдяването с енергия да бъде безпроблемно и мисля, че това беше демонстрирано по безспорен начин няколко пъти. Бих се спрял само на януари 2017 година, когато благодарение и на нашата централа беше избягнато спиране на тока в един от най-студените периоди, които България беше виждала за последните няколко години. И последно, какво бихте искали да се промени още в законодателството като проблем, ако забелязвате такова? Понеже видях, че казахте някои моменти в регулаторната рамка. And finally, what are the needed amendments in the legislations that will improve, that will enhance the situation in Bulgaria? So I think, going forward, obviously there will be a lot of development in the renewable space. I think that's where the European Union wants to go, and I think it makes a lot of sense. So reflecting on what's happening today, I think there has been a recent change in law to introduce contract for premium for renewable energy. So we are currently in the process. We have submitted our comments, and I think there is an overall concern that, as proposed today, the risk profile for investors is actually changed. So I would say it's one more change which doesn't go in the right direction in terms of investment climate, and so we really hope that our comments will be taken into account and that we'll be able to have a smooth transition to the contract for premium and all the renewable and cogenerators selling on the free market. And I think I want to stress as well that we fully support market liberalization. We think it's a good thing to have all these plants selling their energy on the free market so that the market becomes more liquid. However, it needs to be done obviously in the full respect of the right of existing investors, because people have to remember, future investors are looking at existing investors, and potentially existing investors are going to be the one investing in new plants in the future. Без съмнение, развитието на енергетиката ще бъде фокусирано върху възобновяемите източници в бъдеще и логично възобновяемите източници ще бъдат в центъра на законодателството и на законодателните промени. Видяхме приемането на нови изменения в закона, които въведоха така наречените договори за премия, с което беше променен за пореден път профила на пазара, не е задължително в най-добрата посока. Ние дадохме своите коментари и се надяваме в съвместната си работа с българските институции да постигнем една по-стабилна среда за в бъдеще, защото инвеститорите, които идват или биха дошли в бъдеще, гледат инвестиционната среда най-вече през погледа на инвеститорите, които вече са инвестирали в страната и работят в нея. И едни непрекъснати регулаторни промени не са нещо, което наистина оказва добро влияние върху инвестиционния климат. And maybe one last comment, one last thought about this new development. I think obviously for Bulgarian people, what we seek is to get the most competitive energy. And in order to get the most competitive energy, one thing which is fundamental is the cost of capital, which is and this is linked to the level of risk. And for example, and we will show these slides,
twice as expensive today to get capital to deploy in Bulgaria as in Germany. Why is that? Because the perceived risk is higher in Bulgaria. So the solution, what we should aim for in order to get cheaper electricity is to create an environment which is very predictable and which is, more attractive for investors, because in this case projects will be cheaper to finance and the cost of equity will be cheaper as well, and that will lead to cheaper electricity. So to me that's the fundamental thing that today we need to achieve in Bulgaria, which is a lower risk profile. Без съмнение усилието и на производителите в страната, и на българските институции са да осигурят електричество на възможно най-добри конкурентни цени за българските потребители. Цената на електроенергията е пряка функция от капитала, вложен в съоръженията за нейното производство, и при един скъп капитал очевидно е, че тази по-ниска цена няма как да бъде постигната. Както ще видите по-късно в нашата презентация, в момента е 2 пъти по-скъпо да вземеш заемен капитал за инвестиционен проект в България, отколкото в Германия. И това се дължи на на инвестиционния риск на страната. Затова намаляването на инвестиционния риск посредством една стабилна регулаторна среда, в крайна сметка би довела до изпълняването на нашите цели, осигуряването на електричество на една пазарно измерима цена и привличането на нови инвеститори, които биха отишли в пазар, в който регулаторната рамка ясно предвидима. And if you ask me, what's my aspiration for Bulgaria? I mean, I just wish that people would invest in Bulgaria the same way they would invest in Germany. I mean, both countries are in the EU, so I want Bulgaria to be on par with Germany. Ако питате каква е моята визия, аз бих желал България да е на едно ниво с Федерална република Германия и капиталите да имат същата охота да инвестират, както в България, така и в Германия, защото в крайна сметка говорим за 2 държави, които са членки на Европейския съюз.